Здравейте, приятели! Включвам се набързо, за да ви разясня с няколко думи какво точно представлява кармичната нумерология. Това всъщност е дял от науката нумерология, но разглежда по-конкретно предизвикателствата или уроците, които сме имали в минали прераждания и е необходимо да преработим тук, в настоящия ни живот, за да можем да продължим напред към духовния растеж, успех и материално благосъстояние. Като сега по-конкретно на 21 ноември от 18 часа ще разгледаме вашето число или кой съм аз и за какво съм тук. Вашето число всъщност е най-голямата сила и връзката с висшия ви аз и ще очаквам да ми напишете датата ви на раждане, за да можем конкретно да сме полезни на вас и на вашата личност. Много е любопитна тази карта или личен код звезда, защото по този метод, освен отговора на въпроса кой съм аз и защо съм тук, могат да се проследят родовите програми, т.е. по линия на майката и линията на бащата. След това може да се установи кои са нашите предназначения или това са 8 програми, които са заложени в нас за професионална реализация, т.е. къде ние можем да бъдем най-успешни. След което се разглеждат всъщност пътя на живота, който е известен и в традиционната нумерология, и накрая сферата здраве, като всъщност всички тези 5 сфери е необходимо да са в баланс в нашия живот, за да можем да постигнем максималните резултати или максималното вътрешно удовлетворение и да разберем, че сме на правилен път. Лично на мен този метод ми помогна изключително много и всъщност за толкова години търсене, най-накрая в рамките на месец аз разбрах всъщност какво е предназначението ми, как да подредя живота си и как да постигна много повече успех. И разбира се, искам да споделя това знание с вас и да бъдем заедно в тази трансформация. Благодаря ви и хубав ден пожелавам, а сега очаквам датата на раждане на всеки един от вас, за да съм максимално полезна. Чао от мен и хубав ден!